Здравейте, днес ще снимам първи епизод от поредицата, ще правя поредица на Shadow Fight 2. И сега, нищо не съм пипал, сега започнах първата битка. Да, сега започнах и... Така, бягал, аз не разбирам кой съм. Удрям го! Аз тази игра не мога да играм без това му карай. Така, удрям го. Много добре. Добре, за първа битка, добре. Какво правите ви? Нещо се ръце въртят тях. Биго. Добре, браво. Крака, ръце. Не го подскръп. Така. Аз само искам мимбука и какво стане това. Така, бях го, май има 3 рунда. Не, само един. Така ще направя още... Добре, ще видя. Така, на менюто... Май ще купим оръжие, като гледам. Но трябва да си купя нож. Хубаво. Това е много по-добре. Така, меню. Тук, не. Аз не видях. Да. Links ме и lines, не знам. Така, да отиваме да седи. Така, първия бос. Или, въобще първия там. Шин. Така. Това ще е много интересно. Вау. Той майк точно ме бил, А не, само малко. Така, втори рунд. Там. Файт. Оля. Какво ще бижа? 3 комбо. Така. Как скача? Не знам как скача, но... Добре, бих има само за рунда. Първоначално. Там. Добре. Акт 1, така. Акт 1. Hi, my name is така. Добре, разбира се, казваме. Така, някакво арморче, нали, такъв малко щит. Където имаме Links Fight. Пише Impossible. Добре, първо ще се пробвам тук малко. Мънки, маймуна. Добре, ще е твърде труден босът, така че... Вау. Той няма нещо, но все пак може да бие. Оле, той нещо не бие. Хечът. Разбирам аз това. Добре. Оле, биг. Дваме. Да. Файт. Така, монстра. Бил. И го бих там. Добре, така. 51 пари. Coins да кажа. Така, профил.
Вау. Додж. Тук ли трябва да отида къде е? Менюто. Къщиката. Така. Къщ научи. Значи. Прес. Добре. Нови фатки. Пак съм. Да играем още. 2 от 4. Добре. Торн. Добре, ще се бим с жена. Дън да ни би. Искам това да помня. Не. Направи. Яко. Много добър завършващ удар. Юмрук. Добре. Ще бяга жена. Оле. Друго не мога. Много добре изпълнено. Не. Ще убим, да. Не. Оле, майко. Не знам това правя. Оле, невероятен просто. Как само стана това нещо? Добре. Още една последната битка. Нева. Така. Турнамент 3 от 24. Добре, аз ще спра до 5-та. И още... Още това само още. Джеста. Не, там е много гадно. Аз съм това правя, дето ми показва. Майко там. Майко. Ули, майко, това ще ни бие, бе. Вижте само какво прави. Бини. За... Какво? Как това ще ни бие? Това... Та е много добра хора. Добре. Аз още няма мога да победя. Аз... Добре. Добре, хора. Губим. Постижение отключено. То голямо постижение. Опа. То голямо постижение, хора. Да загубим. Така. Добре. Ще пробвам още един път и това ще. Значи би няма как просто. Аз като гледам. Трябва да скупя ново оръжие, някакво там друго. Най-възможно не ще да бия. Разбирате ли? Искам бързо един път да ударя. Аз не мога да добре ни дей. Удариха някак си, вижте, удариха. Тая голяма фатка, бе. Умре, бе. Оле, добре, дали ще победим хора, само просто и рух. Добре, така ще ме бие. Башка папа. Добре. Умри, бе. Не. Добре, едва ме убихме. Това дали ще да. Не. Добре, та правих first strike и ми взема много кръв. Оле. Хет. Това нищо не взема. Едната глава здрава. Оле, ме. Къде правиш ти?
Тя не защо се смешва. Ули, майко. Не. Много малко. Ули. Всяко е бим, това ще е много яко. Ули, дали ще бим героично? Не. Трети. Трети рун. Добре, рун трети хора. Да. Майко. Добре, само мене на терена губим. Еми, сам 600. Много тъп се получава. Добре, хора. Тук ще завършвам епизода. Очаквайте втори епизод на Shadow Fight 2. Трудно е малко, но мисля, че ще стигна. И да, това беше. Харесайте клипа. И това е до скоро. Чао.